Why do we fight? To protect home and family. To preserve balance and bring harmony. For our kind, the true question is, what is worth fighting for? The Fight is All podcast. Това в крайна сметка за тебе не е фактор. Не би трябвало да е фактор, защото ти ще имаш игрови опит, нали, ще си се отпуснал. Ще свикнеш да ходиш ще свикнеш на състезания, на напрежението. играеш. И когато дойде голямото състезание, ти вече, нали, ще излезеш със самочувствие. Дори някой да те е прецакал на предното състезание, нали, ти вътрешно знаеш, нали, че си го надвил този човек. Mm-hmm. И когато ти идеш на по-голямо състезание, се срещнеш пак с него, не, ти вече имаш самочувствието, имаш си увереност. Имаш тая увереност и мога да излезеш и да си спокоен. А ти няма как да си спокоен, ако отидеш на едно състезание. Не? И много често се получава и това нещо, че ти сам може да си сложиш едно напрежение върху себе си, ще си кажеш, това е голямо състезание, аз трябва да спечеля. Mm-hmm. И както се казва, слагаш си един товар на раменете и просто като се напрегнеш, ти няма да можеш да покажеш, нали, това, което реално умееш. No. Просто това притеснение да не загубиш, да спечелиш, може да ти изиграе лоша шега. Играеш само на сигурно едва ли не нещата, дето... Със сигурност ще ти изиграе лоша шега. Да. Дори големи такива боксови величия, ако са направили някаква пауза, дори те играят, нали, с така вработващи мачове, с по-слаби противници. Тайсън Фюри, когато спечели световната титла срещу Кличко, нали, след което той така реши да се отпенсионира от бокса, направи една пауза, качи много килограми. Да. И той не се върна директно да играе с Дионте Уайлдър, нали, с Усик. Той направи някакви по-леки върботващи мачове, след което чак след тогава се върна. И реално той дори срещу първия матч с Дионте Уайлдър пак не се представи, нали, на това ниво. Чак втория матч вече така го надигра много убедително. No. Но затова казвам, трябва редовна игра, трябва практика. Каквото и да се занимава човек, дали ще е спорт, дали ще е нещо друго, няма как да си добър без практика. No. Няма как да се случи просто. От време на време да си. Няма как. Никой няма да иска да отиде при един лекар, който той от време на време е такъв преглеждан. Да. Чат пат се занимава. Кажеш, на половин работен ден. Няма, нали, всеки ще иска да отиде при някой професионалист. Да, така, че само с това се занимава, постоянно го прави. Така че ако човек се замисли логично, ще трябва практика. Да. Това джиу-джитсото според мен е готино, защото мога да си го направиш сравнително лесно. Не, че в други спортове не може, но мога да си го направиш така да тренираш 2 пъти на ден и да не прегаряш. В смисъл едната тренировка, дрилчета или пък някакви по-леки борбички, вечерта, може би, нали, нещо по-интензивно. В смисъл, че има как да си го направиш. Сега дали беше за Гордън Райан или за пак някакви такива на световно ниво, пак бях чувал нещо от сорта на, че тренираш 6-8 часа на ден, което задължително 95% от тези 6-8 часа не са тежка тренировка, обаче си наработва техники, дрилчета и накрая да кажем половин-един час нещо по-тежко. Според мен е... Да. Много помага това нещо и мога да го направиш. Според мен, да, много е важен треньора. Важно е да има някаква цел, да има някаква методика. Да знаете, нали, не само треньора, а и състезателя, да знаете какво искате да направите, да знаете какво гоните. Дали ще си просто любител, дали ще искаш да си шампион, трябва да знаете какво правите, за да знаете точно как да работите. Иначе става ето това объркване. Ти днеска идваш, блъскаш, тренираш фанатично, после не идваш 5 дена, после идваш след 5 дена, казваш, аз трябва да наваксам, днеска ще направя 10 борби. Пак се изсилваш. И за това нещо
за да има резултати, трябва да има програма. Затова е много важно, нали, някой ако тренира някъде, нали, да пита треньора, бе. Сега ние какво правим, нали? Що го правим това? Нали? Това според мен не трябва да е нещо табу или нещо лошо. Нали? Да. Не трябва да се прави, да. Да, нали, не трябва да те страх, нали, ако те е страх да отидеш да питаш, тренер, нали, сега защо го правим това и каква ни е програмата в залата, нали, нали какво стремим да направим. Нали. Това нещо да е съвсем нормално, защото по този начин ти ще знаеш, да кажем, може да си направиш план, нали, кога ще тренираш, как ще се възстановиш. Нали. Просто без това нещо няма как да има резултат. Дали днеска ти е тежката или пък леката тренировка. Няма как, много трудно сам, без да имаш някой, който да те води, много трудно мога да го постигнеш това нещо. Тъй като, какво се получава? Нали, може да се съберете там с приятели, нали, състезатели и сега да кажем какво ще правите. Много често го има това нещо. Събират се някакви хора и един вика какво ще правим. Ще правим еди си коя техника, еди си какво ще правим. Обаче понаправят малко и после си казват, ми дай да поиграем, нали? Побият се малко, поборят се и дай да, нали? Окей, ама ти така, това като го правиш и каква е градацията, нали, да кажем. Или да кажем, той е като един урок, ти отиваш, днеска си на този урок, ще го работиме тази седмица този урок. Дали ще е история, дали ще е медицина, дали ще е математика, дали ще е в спорта, това ти е един даден урок. Ти трябва днеска да знаеш, ще чета тия и тия, нали, части от урока, ще правя тия раздели, докато не научи този материал и вече когато научи този материал, вече ще минем, нали, на следващото нещо. Аз трябва да го науча, трябва да го затвърда, нали, понякога трябва да го преговоря. Изпит, ако трябва. Ако трябва изпит, нали, за да ти да знаеш вътрешно, че ти това нещо го знаеш. Защото иначе общо взето ти си губиш времето. И много хора ми е интересно така да кажат, да бе, ама то аз тренирам, аз тренирам да се раздвижа или аз тренирам любителски. Добре, ти така и така си в залата, ти не искаш и да се научиш. Аз това нещо за мен е някаква мистерия. Особено, разбирам го, ако някой човек само идва така наистина да се изпоти и наистина няма абсолютно никакво желание, нали? Така да научи нещо, това до някъде ще го разбирам, защото този човек рано или късно се откаже. Но някой човек, който отишъл на състезание, казва, бе, аз тренирам любителски. Чакай сега, ти си отишъл на състезание. И много хора ходят даже не един път. Те не искат да си признаят пред себе си, нали? И да си кажат, аз не знам какво правя реално. Нали, тия са по-добре. Защото сега, какво лошо има в това? Хубаво, всеки 99% и 9 от хората, нали, които тренират, те също работят. Обаче какво лошо има в това ти да си направиш един структуриран план, да го следваш, да учиш, нали, техниките, да учиш нещата и реално да имаш някакви резултати. Ти пак тренираш любителски. Просто го правиш правилно. Да. Нали, ти не можеш да кажеш, аз искам да науча нещо свързано с коли. Нали, ти ако искаш да научиш нещо, ще седнеш и прочетеш, нали, ще се поинтересуваш. Или пък като дойде по-умния треньора, примерно да те обучава, ти няма да гледаш някъде в тавана и да си казваш, аз това го правя за кеф. Ти ако го правиш за кеф, ще внимаваш малко, за да го научиш. Ако ти го правиш това нещо за кеф, то би трябвало да ти е кеф, да го учиш. Когато един човек дойде и ти покаже нещо, което е, нали, ефективно работещо, нали, ще ти каже тук коригирай тая техника, коригирай това как го правиш. Нали, тогава това трябва да ти е също кеф. Да. Нали, трябва да ти е кеф, когато си научил нещо, според мен и като треньор, нали, кеф може да ти достави, нали, удоволствие. Когато аз покажа едно нещо и после видя, че човека може да го направи, нали, ти чувстваш едно удовлетворение. Дето знаеш, че не го е могъл преди 5 минути. Нали, чувстваш едно удовлетворение. Виждаш, отиваме на състезание. Ти знаеш, този човек е дошъл, нищо не е знаел.
Нали, виждаш, този човек побеждава на състезанието. Да. Нали, той побеждава, накрая става шампион. Нали, това няма как да нямаш, нали, някакво удовлетворение от труда и от работата си. Но в крайна сметка, нали, пак ние го правим това за удоволствие. Не го правим с тренировките ни, реално не са състезателно насочени. Правиме си нормално, нали, загрявка, техническа част, нали, спаринги. Просто е много важно, нали, да знаете какво правите, да го правите методично и да го правите, нали, с някаква цел. Да. Тъй като така, много виждам, става все по-популярно и ММА, и джуджитсото, и граплинга. И да кажем, отиваш някъде да тренираш, идва тренера, показва някаква техника, давай прави, идва борбите, давай бори се, айде чао. Снимаш се след това. Снимаш се, да, дали ще се снимаш. Идва другия ден, пак идва, показва някаква техника, някаква различна, да, бори се. Да, ама и ти си казваш, ама то аз тренирам, нали, любителски, нали. Окей, ти тренираш любителски, ама не е ли редно и да научиш нещо? Да. Нали, не е ли редно, според мен, да научиш нещо? Нали, да има някаква методика, нали, да го питаш, тренер, тази седмица какво ще правим, другата седмица какво ще правим. Някаква система. Нали, кажи ми над какво да работя, нали, искам да се подобра. Нали. Сега, ясно, ти тренираш за удоволствие, но няма ли да изпиташ по-голямо удоволствие, ако не учиш нещо и, нали, почнеш да си добър в това нещо. Нали, ако, да кажем, обичаш да караш мотор, няма ли да ти е по-хубаво, ако мога да го караш добре този мотор? Или ще ти е готино, ако го караш и те страх да не паднеш. Аз карам за кеф. Аз карам за кеф и караш, нали, и те страх да не влезеш. Нали. Според мен, или играеш на някаква видеоигра. Аз не знам човек, който да играе на някаква видеоигра и да не иска да е добър, нали, в нея. Защото да си по-добър, ти доставя повече. Ще ти достави винаги повече удоволствие, ако си добър в даденото нещо. Да. Същото според мен, нали, в спорта, така че е много важно да има тая връзка, пак се връщаме, нали, между състезателя и треньора. Дали ти ще тренираш някой за състезание да станеш шампион, или ще го тренираш просто, нали, с някаква цел да се разпуска, да така, той пак има нужда човека да учи, нали, да напредва, да се подобрява, тъй като по този начин той идва любителски. Когато той усети, че се подобрява, той ще е мотивиран да идва. Когато той, да кажем, вижда, че в спаринг нещата му се получават, техниките му се получават, нали, той ще е по-мотивиран, ще види своя резултат, нали, от своя труд. И той си каже, чакай сега, не е на празно тук, че идвам, нали, 2-3 месеца. Нали, нали, не е на че празно. Тренираме това и това. Да, бе, не е на празно, че тук се бъхта, нали, идвам, ставам рано, нали, лягам си по-рано заради тия тренировки. Като види, че има резултат, нали, той ще е по-мотивиран, нали, да продължи. Когато обаче ти тренираш, да кажем, няколко години, нали, на треньора му не му се занимава да те учи, не знаеш и ти за какво ходиш, и ти реално няма да имаш напредък. В един момент само те бият и ти си кажеш. И тренирането за кеф не ти носи никакъв кеф. Реално не е много кеф. Да тренираш 3-4 години и само да те бият, нали? Да. Няма да е много кеф. Няма какво да се лъжем. Колкото по-добър ставаш, толкова по-голямо удоволствие, нали, мога да изпиташ, и ти така и така ще прекараш час и половина в тази зала. Направи го както трябва. Дошъл си, платил си. Направи го както трябва. След някоя друга година, нали, ще береш плодовете и реално ще имаш много по-голямо удовлетворение от работата си. Защото според мен има предостатъчно спортове, зали или типове активности, дето мога да отидеш и единствената ти цел да е просто да се изпотиш, да се раздвижиш. Това мога да направиш вкъщи даже не с 2 гирички, без нищо. Мога да седиш да се изпотиш. Ма даже и като групови тренировки. Преди има толкова много групови тренировки, дето няма цел за нищо друго, освен да се изпотиш, да ти е забавно, разнообразно, 40 минути и да си тръгнеш. Ако идваш на каквото и да е друго нещо, особено по боен спорт,
нали, целта ти според мен трябва да е да го научиш малко или много да се подобриш, да го знаеш повече, отколкото преди да си дошъл там. Нали, и аз всеки път като видя такъв човек им се чуда, нали, дошъл си на боен спорт, седи треньорът ти говори как да се подобриш и човека е някъде, седи, гледа, вика да, ясно. Да, това е така, но хората трябва да разберат, че ти освен да дойдеш да си изпотиш, ти, нали, си дошъл и да потренираш мозъка, нали? Mm-hmm. Ти трябва да учиш движения, да запомниш техники, да запомниш имена на техники. Другото, което е, хора трябва да разберат, че ти освен физиката, нали, тренираш мозъка, ти все пак тренираш малко или много, ти тренираш в по-голямата част духът си, тъй като все пак един спорт, малко или много, ти винаги се измаряш. Mm-hmm. И тогава вече започва нали, тия волеви качества. Ти трябва да продължиш. Ако имаш противник, ти трябва да се бориш с този противник. Той натиска, нали, опитва се да е по-бърз от тебе, опитва се, да кажем, боен спорт да те удари. И ти трябва да може да се бориш с това нещо. Ти се бориш реално, освен с твоя характер, с твоята умора, ти се бориш и с другия. Да. Така че ти свикваш с тая борба, свикваш с това напрежение. Много хора, които не са тренирали, те не разбират, така да си кажат, те си викат, тия какво ходят там да се бият. Mm-hmm. Си блъскат главите. Те не могат да разберат това нещо колко може да бъде разтоварващо за един човек, да отиде да потренира, излиза срещу него партньора му, правят един спаринг. Когато, да кажем, човекът те атакува, нали, опитва се да те надвие, ти мислиш само за настоящия момент, нали, опитваш се да се съпротивляваш, ти изчистваш, нали, ума си от други мисли. И това действа така много, много разпускащо. Много хора не могат да го разберат това нещо без да са идвали, без да са пробвали. Нали. Те виждат, нали, само тая част, нали, той сега с големите ебаници тук, нали, ще го хвада, ще го удари земята, ще го нокаутира. Но те не могат да разберат, нали, това, което се случва. Не е, също така не е за всеки. Не е за всеки, нали, спорт и бойните спортове. Аз не мисля, че е нещо толкова трудно, но просто човек трябва да иска, нали, да развива себе си на първо място. Mm-hmm. Ако ти нямаш желание да развиваш себе си, няма значение кой ти е треньор, няма значение кои си ти партньори, няма значение какво правиш. Ти трябва да имаш желание, нали, да развиваш себе си. Тъй като ти дали ще тренираш любителски, дали ще тренираш професионално, ако ти искаш нали, да се развиваш като човек, това ти е напълно достатъчно, нали, да учиш, да задобряваш, нали, в спорта или било в нещо друго. Дали ще задобряваш както физически, нали, дали ще учиш спорта, дали ще изграждаш някакъв характер, защото няма какво да се лъжа. Трудностите, които среща един човек, те най-много каляват характера му. А най-лесно можеш да срещнеш трудности и да развиеш своя характер, нали, в спорта, тъй като това е една контролирана среда. А по боен спорт още повече. Не е нужно да излезеш и да се биеш на улицата, нали, за както се каза, да срещнеш някакви трудности, нали, в живота. Особено така за подрастващи, за деца. Нали, това е един чудесен начин децата да се научат да станат дисциплинирани, да изградат някакъв характер, да разберат, че трябва да се бориш за нещата, които искаш да постигнеш, трябва да имаш дисциплина, за да ги постигнеш. Също така много важно, както подрастващи, така и големи, да се научат, че има загуби в живота. Нали? Не може да постигаш винаги нещата, които искаш. Ще има загуби, ще има трудности и по този начин ти ще създадеш, нали, един характер. Ще създадеш една борбеност, ще се научиш да се справяш, както говорихме и преди това, с едни проблеми, които постоянно, нали, тук се срещаш в залата. Това всъщност е, според мен, по-ценната част,
по-ценната част, която можеш да получиш от спорта. Нали, това изграждане на този характер, който ще получиш от спорта, няма откъде друга да го получиш. Особено в един боен спорт, нали, този характер, който ще изградиш, тая борбеност, дисциплина, също така увереност. Всеки, който е тренирал в спорт, знае как е влязъл в залата или знае някой съотборник, как е дошъл, нали, така неуверен, свит. Нали, като потренира вече повече време, нали, изгражда едно самочувствие, тъй като какво се получава? Ти може да си неуверен, нали, може нещо да ти се смеяли, нали, да се подигравали. Идваш тук, може, естествено, в началото никой нищо не може. Нали. Всички сме почнали от нулата. Лека по лека почваш, научаваш едно нещо, научаваш второ нещо. Виждаш, що почва да ти се получава. Нали. Почваш така да се чувстваш удовлетворен от себе си. Вече лека по лека, затова казвам, че ти, когато тренираш правилно, когато тренираш умно и задобряваш, ти започваш да виждаш как нещата ти се получават, започваш да си удовлетворен от себе си, тъй като ти се развиваш, нали, развиваш своите бойни умения, развиваш се и като човек. Така че няма как, нали, да не останеш удовлетворен и няма как, нали, ти да малко или много да не вдигнеш своето самочувствие. Ти виждаш, че правиш нещо, виждаш, че се справяш. Че има резултат от виждаш, това, че имаш, се трудил. да, виждаш, че има резултат от твоята работа. Вдигаш своето самочувствие, ставаш по-самоуверен. Защото ти си знаеш, аз това мога да го направя. Това е нещо, нали, много хубаво от бойните спортове. Не, че много хора си кажат, нали, той знае да се бие и нали, те си мислят, той знае да се бие и той е много самоуверен. Не става всичко само с насилие. Да, нали, сега тук ще дойде си кой, той ще с го пистолета. прасне един път и ще го пребие. Нали. То не е, нали, голямата картина не е точно това. Да. Един човек, той става, нали, трупа увереност, самоувереност на базата, нали, на едни проблеми, които имаш, ти ги решаваш всеки ден и ти трупаш, нали, това самочувствие, че си всъщност ти мога да се справяш. Излиза една ситуация и ти мога да се справиш с нея. А не, нали, че ти мога да се биеш и сега какво, ти ще идеш тук, ще спукаш гума отвънка или ще имаш някакъв проблем у вас и ти, нали, мога да се биеш и голяма работа. Да. Според мен голямото нещо е, че се учиш просто да решаваш проблеми. Да, първо постоянно, второ под напрежение, нали? Защото докато се бориш с някой, ти решаваш нещо, но той ти дава друг проблем. Постоянно трябва различно нещо да решаваш. Разбира се, ти изграждаш една самодисциплина, нали, тъй като в спорта, особено като се понаучиш, винаги има така по-слаби, по-начинаещи от теб. Ти естествено не мога да ги мачкаш тия хора. И ти изграждаш също една самодисциплина, изграждаш един самоконтрол. Тъй като първо, че има го този аспект, нали, ти може да си по-добър от някой, но винаги има обратния аспект. Да, може има хора, които могат да те ступат. Да. Тренирайки, ти изграждаш този самоконтрол. Започваш да се учиш, кога ти мога да натиснеш, кога трябва да се пестиш, кога трябва да се пазиш. Изграждаш този самоконтрол, когато някой те ядоса, има го този момент. Дали той ще те удари нещо, ще те хвърли, нали, мога да се ядосаш, дали мога да се ядосаш, че губиш в матча. И ти сега губиш, искаш да спечелиш, обаче ти какво трябва да направиш? Трябва да запазиш едно самообладание. Тъй като когато се ядосаш, да кажем на тепиха, ти започваш да правиш, хвърляш се, нали, така казано, и започваш да правиш много грешки. Нали. Затова е хубаво ти да запазиш едно самообладание, да запазиш спокойствие, да прецениш адекватно ситуацията и да видиш какво ще правиш, нали, как да решиш проблема. Да, как ще решиш този проблем. И по този начин ти изграждаш една дисциплина, изграждаш един самоконтрол. Много хора си мислят, сега като ми стане нещо и той казва, аз не съм тренирал, като ми стане червено и влизам. И не знаеш какво става. Само да поводея, не знаеш какво става. Тия хора не са влизали в зала, той не знае, че когато... Че не е това идеята. Когато има
да кажем, една кризисна ситуация в тялото и адреналина наистина ти се дигне, както се казва, така че да стане червено. Те хората не разбират, че това нещо, когато минат тия, да кажем, 20-30 секунди, ти буквално мога да припаднеш. Нали, затова виждаме едни хора, така да кажем, ако има едно спречкване, едно съприкосновение на улицата и те се сбият нещо с боричката, след 20-30 секунди те не могат да дишат, ако не е свършила битка. Да, защото е на живот и смърт. Да. И това нещо, същото е в спорта, който дойде да тренира, много бързо го разбира. Вече с няколко тренировки става ясно, че ти трябва да имаш един самоконтрол. Да. Защото ако се ядосаш много бързо, губиш, ако човека срещу тебе знае горе-долу какво се случва. Да. Всеки си мисли, че е Майк Тайсън. Да. Но не са толкова прости нещата, особено с един натрениран човек. Всеки мисли, аз сега ще го ударя един път, ще го приключа, но не е точно така. Огромната част от хората, като не са го пробвали, като не са го тренирали, няма как да го знаят. Докато с деца, примерно, това според мен е много готино, защото ако го фанеш той от 5 години, да ги разбере всичките те неща, докато порасне този човек, той е наясно с всичко това и не е толкова заблуден, както според мен са много възрастни хора, дето не са тренирали подобно нещо и си мислят, че е просто за бой. Влизаш там, той може да се бие, тренира там някакви мутренски работи. Да, то много хора, които не са се сблъсквали реално, те нямат никаква представа за какво става дума, така да се каже. Затова напоследък, последната една година, така се опитваме много сериозно в клуба да развиеме детската група. Това мене много ме радва, много ме кефа. Опитваме се да развиеме детската група, така да ги научиме децата най-вече първо място на дисциплина, на самоконтрол. Така да започнат да стават по-концентрирани, тъй като според мен не само при децата и при големите е много трудно в днешния свят с телефони и всякакви такива техники, таблети, да се запази тази концентрация, тъй като хората постоянно искат нещо от светите разсея, нещо постоянно много... искат нещо интересно, искат нещо интересно, особено при децата и така да запазят ниво на концентрация, ниво на внимание. Това е много трудно и много наблягаме на това нещо, да се опитваме точно това нещо да ги накараме да се концентрирани, да учат. А и те наистина много научават. И това нещо вече забелязвам, че децата много по-лесно е да ги накараш да внимават, да се концентрират, тъй като все пак те не са били подложени толкова системно и толкова дългосрочно на тия неща. Затова забелязвам това, което и с теб си говорихме. Идва някой голям, влиза в зала, треньора говори нещо, той гледа в таван. Гледа навън, гледа кой ще влезе в залата. Просто според мен и това много се дължи на модерните технологии, тъй като аз съм започнал да тренирам преди въобще тия смартфони и тия неща и съм забелязал, че тогава хората просто знаеха за какво идват, бяха по-концентрирани, докато сега просто ти си свикнал цял ден скролваш. Цял ден скролваш, и ти какво се получава? Виждаш нещо, то не ти е интересно, ти грабва вниманието и веднага му махаш, докато не се появи нещо, което ще ти е интересно. И това нещо се прехвърля и в ежедневието. Ти, да кажем, идваш в залата, треньора показва нещо, но то не ти е интересно, не те грабва веднага. Децейка, това сме го правили. Да, ти подсъзнателно ти се разсейваш. Ти не искаш да видиш нещо, което ще ти грабне вниманието. Същото се получава и в ежедневието. Сега говориш си с някой приятел, с гаджето, с жената, говориш, тя ти говори нещо, но на тебе не ти е интересно. И ти почваш да се разсейваш. Човека ти говори, ти не го чуваш сега. Да. И
това нещо според мен е хубаво родителите да вземат мерки и да го предотвратят при децата, да не ги оставят така да стигат, нали, до този етап, тъй като вече когато започнат да ходят на училище, нали, това... То се прехвърля навсякъде. То се прехвърля, нали, ще има много, много по-трудно. Няма как едно дете да запази внимание в час 40 минути, един учебен час. Ако за 5 секунди нещо не мога да... Учителя му ще говори нещо, той ще се разсейва, няма да му е интересно и той няма как да запази внимание, няма как да учи и да е добър, нали, в училище, ако не свикне да има това ниво на концентрация. Така че дали ще е боен спорт, дали ще е някакъв друг спорт, според мен задължително родителите трябва да водят децата си и да се опитват да ги ограничават доколкото е възможно по-малко време да прекарват пред екраните. Иначе, според мен, това ще има в дългосрочен план само негативни. Може да изглежда нещо незначително, но не е толкова незначително. Да му дадеш нещо, да се разсейва там, да мълчи. Да, тъй като все пак, в крайна сметка, има хора, които те с това се занимават по цял ден, нали, такива огромни корпорации, които да те накарат да стоиш пред този телефон. Това е цялата идея, нали? Това е цялата идея, нали? Те да те накарат ти да стоиш пред този телефон, нали? Да. И ти вече като си голям човек и ти си голям човек и пак ти е трудно да се откъснеш от телефона. Дето го знаеш. Знаеш го това нещо и ти е трудно да се откъснеш. Какво остава, нали, за едно дете, примерно на 5, на 10 години? Което попива като гъба. То попива като гъба и то става за него много трудно да се откъсне от телефона. Другото, което е той, като се откъсне от телефона, от екрана, той пак мисли за екрана. Всичко пак друго е скучно. Всичко друго става скучно. Всичко става скучно да дойде да тренира, става скучно да дойде да учи, става скучно да се развива и в един момент, нали, осъзнаваме, че всъщност това нещо да сме му давали на детето, нали, дали ще е таблет, дали ще е телефон, просто защото не ни се занимава сега и да го накараме да млъкне, осъзнава, че всъщност е нещо, нали, което е много лошо. Да, защото после на него не му се занимава с... Да, нали, то няма как всяко нещо, нали, да е напълно изключено, но просто трябва всяко нещо да има някакъв баланс и да е, нали, да е умерен. И просто трябва да има родителя да е този контролен орган, не трябва да дава на детето, нали, да прави, както се казва, каквото си иска. Нали, тъй като го има и това, някой, аз ще доведа детето, ще видя, ако на него му хареса, нали, ако на него му хареса, нали, тогава ще го вода да тренира. Аз не говоря дали ще е само боен спорт или каквото и да е. Сега, ако едно дете на 5 години, нали, смята, нали, че той може да реши правилно за себе си кое е най-добро, нали, според мен нещо не е много редно. Да, а това ми беше интересно на мене за детските, дечицата, тренировките, защото те, съм ги виждал, са много малки. Да. Такива дребосъци и между другото правят някакви техники, дето не че аз не ги мога, обаче не мога да си представя, нали, дете на 5-6 годинки да мога да прави неща. Повечето родителите ли са тренирали или как се решават да си запишат децата? Първоначално, да, доста от хората, които са тренирали, започнаха си водят децата. Защото това според мен е най-честото. Доста от децата, които тренират, родителите нито тренират, нито са спортували нещо. Нито имат желание. Да, просто са разбрали, че трябва да ги водят да си изразходват енергията, нали, трябва да ги водят така на някакъв спорт. Да се учат, да също така да си намират приятели, нали, това също е доста важна част, нали, едно дете да си намира нови приятели, да е сред връстниците си. И при нас така взимаме децата след 5 годишна възраст, тъй като според мен това е вече една възраст, където те са по-готови да възприемат. И това виждам как децата лека по лека започват да учат техники, започват да имат тая дисциплина, започват да си помагат едно на друго. Това също е доста интересно.
как гледаш как едни деца на 5 години, сега едното дете вижда, че другото не може, нали, то отива, иска да му помогне, нали. И виждаш, че така научават, освен естествено, нали, някакви хватки, те научават и много, нали, важни неща, нали, за самия си живот. Да. Изграждат приятелства и виждаш, че всъщност спорта е много повече, нали, от това да, нали, дали да се биеш или да сходиш, да тичеш, да скачаш. Да, че ти дава много, много повече от това. Да, това също важи и за големите. Нали, идват тук, намират си среда, намират си приятели. Но това пак ще кажа, според мен за големите хора е много по-трудно да се откъснат от вече тия навици. Нали, това ниво на разсеяност, тъй като все пак големите хора, нали, естествено всеки дали ще ходи да работи, дали ще има някакви други задължения. Нали, нон-стоп нещо му се случва в живота, той цял ден е на някъде, както се казва. И му е много трудно на човека да дойде и да се концентрира. Цял ден да не мисли за всичко останало, ангажименти, жени, деца и много трудно да запази тая концентрация. Нали, вече като започне да тренира така, започва да привиква, но това си е така според мен някакъв съвременен феномен. А при децата как са? Аз бих предположил, че по-разсеяни са от възрастните или? Според мен е дори обратното. Стига да... Ти да видиш. Започва да внимават, нали, да искат да учат. Много интересно, особено така има деца, които имат този състезателен хъс. Те просто искат да се учат, искат да станат добри, искат да задобряват, нали. И те сами искат да има някаква дисциплина, нали, карат се на другите, на връстниците си, нали, не искат да се лигават. И, нали, това е много, много интересно да видиш как когато им зададеш така на децата нещо, нали, те как сами искат да го спазват това нещо. Нали, никой не го е накарал на сила сега, нали, ще правиш това, нали, тук няма да говориш. Да си го наложил. Да. Те сами си го искат това нещо. Нали? Сами искат да има дисциплина, сами искат да има ред. Нали? Не е толкова лесно това нещо да се създаде, но когато се създаде, виждаш, че те са окей, те са щастливи, те се радват на това нещо. Нали? Не искат да има тая постоянно някаква анархия, нали, да тичат, да скачат. Нали? Което би си представил. Да, те са окей с това нещо да седат, нали, да има дисциплина, да се учат. А кога са детските? Като час? Да, детските ни тренировки са 3 пъти седмично, понеделник, сряда и петък от 6. Като, нали, това е предостатъчно, нали, като време за 6 до 7, предполагам? Да, от 6 до 7 вечерта. Това е предостатъчно, тъй като е, нали, трудно все пак за малки деца, нали, да запазиш така тяхното внимание. Аз това съм забелязал, че дори за големи повече от един учебен час от 40 минути, повече от това е много трудно да запазиш вниманието им. Просто хората почват да губят интерес. Да, според мен един час за деца, това си е великолепно. Един час за деца е предостатъчен. То вероятно с всичко, с загрявка, с разпускане, с всичко. Всичко на всичко един час, идеално. Да, тук ще се върна на това, което ти казах, че много така от дори световни имена, нали, казват, че по принцип тренировката трябва да бъде един час. Като фокус, нали, за това време да си... Да, като фокус. Другото, което, нали, особено много големи зари в чужбина, нали, свършва един час тренировката, идват другите хора, нали, има го и това. Но просто за един час фокуса на човек може да си го задържиш на едно нещо. Да е концентриран, да не влиза в този режим, нали, на умора, тъй като има и това нещо сега.
ти ако държиш някакъв интензитет и минеш, да кажем, един предел от някакво време, вече, нали, режима на умора, който почваш да натрупваш, нали, е съвсем друг. И просто ще ти е трудно така да държиш редовни, постоянни тренировки. Да. Ако, аз това съм забелязал от моя опит, сутрин имаме тренировка 1 час, вече имаме общо взето 2 тренировки по 1 час, от 7 часа до 8 часа и от 8 часа до 9 часа. И ако хората са дисциплинирани, нали, идват на време, работи се дисциплинирано, без излишни размотавани, излишни приказки, 1 час може да бъде, нали, напълно достатъчен за една ползотворна и градивна тренировка. Нали, оптимално, вече може да се спори, оптимално според мен е час и половина, нали, може да е най-оптимално. Вече след час и половина според мен просто идва много. Да. Просто хората, освен, нали, ако не са вече наистина някакви сериозни професионалисти, Да. и това вече не го Което е коментираме. много малка част. Да, вече, нали, ако сте, да кажем, един национален отбор по джудо или по борба или по бокс, те най-вероятно могат да си позволят и 3 часа да тренират. Да. Но да кажем, един човек, който днеска цял ден е бил на работа, 3 часа тренировка. да, сутринта е станал, карал е детето, после, нали, трябва да ходи да го вземе, после да тренира, 3 часа тренировка, просто неговото ниво на концентрация няма как да е, нали, 3 часа, той се измаря, нали, чисто ментално ще го измориме този човек. Така че 1 час и половина му е предостатъчно, нали, да научи нещо, нали, естествено, да загрее, да вработи тялото, за да не се контузи, да научи нещо ново, нещо интересно, нали, да се побори, да го има този елемент и вече, нали, да разпусне. Час и 15 минути, час и половина, това е максимума. Тъй като вече след това минаваме в този режим на умора. Да. Вече това е и опасно, тъй като хората, когато са изморени, нали, са предразположени към контузии. Да, много по... И един човек, който вече е уморен, първо, че самата му мускулатура вече, нали, не държи по същия начин. Второ, че най-вече хората, когато са изморени, почват да правят грешки, почват да правят, както се казва, нали, глупости. Да. Почва да прави някаква тъпотия, ще направи, да кажем, ще си сложи ръката където не трябва, ще стъпи както не трябва. Няма, нали, да мисли което толкова. Нормално, нали? То е нормално. Изморен, Сега да. затова, когато си изморен, не шофираш. Да. Когато си много изморен, нали, ти се спи, не трябва да шофираш. Нали, логично е, когато си много изморен, също да не трябва, нали, да играеш спаринг. Защото това си е риск. Да, малко или много. Да. И хората трябва да разберат, нали, те гледат, да кажем, UFC, примерно. UFC, нали, те тренират, аз искам да тренирам така. Нали, да бе, ма ти си, нали, ти работиш в офис. Да. Ти работиш цял ден в офис, професионалист. ти не си професионалист. Ти нямаш 10 години, нали, стаж, нали, в спорта. Ти тренираш примерно 1-2 години, тялото ти първо не може да ти го понесе, умът ти, нали, не може да понесе, нали, това натоварване, както ще го понесе един професионален спортист, който той да може да е смъртно уморен, обаче има тази дисциплина, има тази рутина, този опит, нали, той ще ги направи по същия начин нещата, нали, да кажем, както ако е свеж, примерно. Нали. Защото му е втора природа. Да, защото той това го прави всеки ден от 10 години, примерно. Неговото тяло така е разработено, неговия ум така е разработен, че той много трудно ще направи някаква грешка. Докато един такъв човек, който е, нали, не е на това ниво атлетически, нали, не е на това ниво, нали, ментално, той ще направи една грешка и какво ще стане, ще се контузи. И това е, че най-често, когато хората са изморени, вече стават и сериозните контузии. Нали. Затова, според мен, е много важно треньорите нали, така да следят състезателите, да следят любителите. И аз много често така виждам някой, ако вече много изморен, не ги оставям така нали, да играят. Другото, което е... спираш да не... Да, спирам ги, нали, казвам им, нали, достатъчно за днес.
Другото, което е, особено като имахме и тренировки по ММА, забелязваш, когато хората вече много се изморят, какво става? Те почват да се избиват. Да. Ти нямаш сили, не искаш да се отказваш, сега естествено имат някакво мъжество, не искат да се отказват. Захапва гумата, гледа в земята как се казва и почва да се млатят. Другия не иска да се откаже, той е изморен и почва. Също. Обаче това нещо, вие разваляте техниката, нали, не мислите, нали, ясно, че могат да се контузат също, но разваляте и чисто технически аспект на нещата. Нали? Да. И затова няма смисъл от това нещо. Има така, естествено, изключения, нали, сега за някакви хора, които наистина сега ще се състезават, нали, на по-високо ниво, нали. Там вече подготовката, нали, е малко по-различна. Може да го има този етап. Нали, няма как да го няма, също когато ти си под някаква, нали, голяма умора. И въпреки това нали, трябва да играеш. Да. Но това вече, нали, според мен е за състезатели, които имат, нали, някакъв стаж и както са и физически кондиционно подготвени. Да. Тъй като един човек, ако е кондиционно подготвен, той може да си позволи да влезе в една голяма умора. И въпреки това техниката да си я запази. Той ще запази до някъде техниката, ще запази, нали, нивото, ще запази тактическата дисциплина. И да може да мисли също. Това е много важно, да може да мисли. Докато един човек, той ако е любител, според мен това е напълно безмислено. Видял съм го с времето, че задължително ще стане някаква контузия. Може да не е днес, може да не е утре. Да. Но задължително ще дойде момента, който ще се контузи. Много често има момента, когато той няма да контузи себе си. Ще контузи друг. Партньора, защото той се изморил. Той няма да го направи умишлено, просто няма да си прецени движението, ще направи някакво движение, ще контузи, нали, партньора си. Така че това е най-вече, според мен, е работа на треньора, тъй като сега никой няма, нали, да каже изморих се, дай ще спра, нали, ще почина. Да. Почти никой. Нали, всеки има боен дух. Дали ще е мъж, дали ще е жена, нали, която, нали, също тренира. Всеки има боен дух, всеки иска да направи днеска колкото рунда може, всеки иска да направи, нали, да направи тежка тренировка, да се раздаде. Да. Нали, особено по време на спаринг, това е работа на треньора. Нали, да следи нивото, интензивността, да следи кой как играе, нали. Иначе, естествено, ще станат контузии. Да. И най-малкото просто няма да тренира продуктивно, ефективно. Мога да дам такъв пример. Имахме групи по ММА. Нали, сега клуба ни е само бразилско джуджицу и раплинг. Имахме групи по ММА, нали, които бяха отворени за всички. Сега все още изкарваме ММА състезатели, но работим само с, така да се каже, с хора, които искат да играят професионално или хора, така, които вече искат да се състезават. Но отворени тренировки, нали, нямаме. Имахме така отворени тренировки близо година. Какво се получава? Нали? Има хора, техника, правят, обаче като дойдат спарингите, искат, нали, как се казва на жаргон, искат да се убият. Нали? Искат да се бият. И какво се получава? Тия, които тренират редовно, които имат ниво, те играят леко. Нали? Ако играят здраво, разбират се, нали, днеска ще играят здраво. Нали? И двамата знаят. Но пак здраво, те знаят как играят, така че да не се, нали, естествено да няма контузия, да няма някакви тежки последствия. И така идват някакви момчета от време на време, които личи, че идват само да се бият. И на техника се силят. Нали, и какво става? Идва спарингите, аз не им казвам на по-старите момчета, сега да не го контузят. Нали? Ако трябваше да го свалят нещо в тялото, сега, нали, да не го нокаутират. Но все пак, когато има, нали, удари, е малко трудно, ако човека срещу тебе се опитва да те ти да играеш леко, убие и ти да не му върнеш. Нали, ако вече разликата в нивата е много голяма, нали, естествено е възможно, но пак някакси не се получава, когато има, нали, удари един да се опитва да те убие, ти да му играеш леко. Нали, който е тренирал, знае за какво става въпрос, не се получава. Нали.
И естествено, какво става? В един момент той, който може да играе, сваля другия. Да. Нали, случвали се аркади, случвали се някакви по-тежки такива, нали, последствия. И това нещо, естествено, то не е градивно за никой. Нали. Защото тебе като те свалят днеска, дали ще нокаутират, дали ще ти направят някаква тежка аркада, ти си аут за някакво повече време. от тия хора те не са се върнали да тренират. Да. Те не са се върнали да тренират. И това нещо, нали, аз това вече, аз това нещо го знам и нали, аз гледам сега, ако видя, че момчета почват да се бият, нали, мога да им кажа, нали, да намалят темпото, да намалят интензитета, нали. Естествено, трябва да се направи разлика между един здрав спаринг с хора, които знаят да играят и когато вече става едно неконтролируемо сбиване, нали, защото един ще го отнесе. Нали. Така че според мен това е излишна част, нали, от тренировката и затова е, пак казвам, много е важно да има треньор, който да ги следи тия неща. Ако са събрали само, нали, приятели и се биете, нали, аз съм тренирал по този начин и после правиме тренировката, какво ще правим? И спаринги. Колко рунда? 12 рунда. Нали, бокс, кикбокс, ММА. Тръгваме после, един му свират ушите, всеки го боли нещо. Един това го боли, един другия го боли и каква е ползата? Реално ние сме се били, ама нищо не сме научили. Сега вече нали, хората трябва да направят тая разлика. Ти професионален състезател ли си? Защото вече ако си професионален състезател, там, нали, те имат по-тежки спаринги, нали, имат по-тежка подготовка, нали, но вече той човека преди да прави тия тежки спаринги, той е кондиционно подготвен, той знае да играе, нали, там е съвсем различно. Нали. Има боен опит, бил се, нали. И е планирано да стане. Да. Вече той е в, както се казва, нали, подготовка за среща, за състезания. Ели ти си дошъл днеска и понеже се чувстваше така нещо, гледал си, скоро има UFC или някой филм и си много надъхан и днеска искаш, нали, да се биеш. Нали. И много често това свършва, нали, с контузии или с потренират, малко и се отказват. Нали. Затова е много важно да има, нали, качествени, опитни треньори, които да следят тия неща и да ти кажат, нали, как да тренираш, колко рунда ще направиш, какво ще правиш, как ще играеш, дали ще играеш по-силно, дали ще играеш по-леко. Нали, естествено, има и хора, които трябва да се натиснат, да не играят прекалено лекичко. Също и това го има. Нали. Но затова казвам, най-важен е треньора. Защото отстрани, като го гледаш, най-добре се вижда по ако човека си е кадърен треньора, вече... Да, и също трябва да си направиш така някаква равносметка. Някой, ако треньора казва, давай, бийте се тук не сте жени, нали, нали, убивайте се. Вече трябва да си направиш някаква равносметка. Ти, нали, ако си някакъв любител, нали, има такива някакви битки, щупени, нали, носове, разбити, кръв, нокаути и така нататък. И ти си някакъв любител, най-вероятно има нещо съмнително. Нали, това не е окей, нали, ти да си отишъл там някакъв начинаещ и тук да играете спаринги и да се пребивате. Нещо не е наред. Нали. Вече просто хората трябва да правят разграничението, да знаеш ти състезател ли си, любител ли си, за какво си отишъл да тренираш, нали, какви са твоите цели, нали, ще му кажеш на треньора, нали, и вече ще си прецениш, нали, това е твоята зала. Защото ако си начинаещ, идеш наистина набияте, контузате, ти най-вероятно няма да се върнеш. Няма да се върнеш. Нали, затова трябва, нали, всеки да е наясно с мястото, което тренира, какви са целите, нали, как се тренира, за да си направи сметка. Нали, това ли е неговото място, ще има ли развитие, ще е ползотворна ли тая работа за него или ако не, нали, да търси друго място. Да, защото спорта според мен дори ММА може да го тренираш доста кадърно, без да
Да. Без да те боли главата, без тежки спаринги. Особено човек, ако не иска да се състезава изобщо, има такива хора в нашата зала, главно малки, нали, доста млади хора, които примерно веднъж не са правили спаринг. Или примерно като идва някой, който очевидно не иска да прави такова нещо, минава си техниката, минава си всички други работи, обаче да кажем не играе спаринг. Има други такива, които знаят малко повече, обаче играят спаринг само с определени хора. Нали, според мен може много кадърно да си направиш такава тренировка, обаче заради някакви такива случаи, нищо чудно, че огромна част от хората, нали, мислят, че този спорт само за мутри, само за биячи, просто защото има такива случаи. Да, съгласен съм. То много зависи от залата и от треньора, тъй като ти много момчета по-млади искат да дойдат да тренират и да станат бойци, нали, за 2 месеца. Нали. Мога ли да ходя на състезания, ама тренер, кога мога да ходя на състезания? Да. Ти нали, какво значи ММА? Нали? Смесени бойни изкуства. Накратко, ти имаш много различни дисциплини. Ти основно имаш ударна техника, нали, имаш борба, нали, имаш и работа на земя. Това е страшно много материал, страшно много работа. Ти, за да правиш някакви спаринги адекватни, трябва да знаеш, нали, 5 спорта. Да, нали, трябва да имаш добро ниво. Дори, хайде да остави добро ниво, трябва да имаш познание, нали, в тия спортове. Ти нямаш никакъв смисъл да правиш спаринги, нали, ако ти нямаш някакво ниво. Да. Нали, това е просто е безмислено, ти си губиш времето. Нали, по-добре наблегни, научи, нали, постарай се да научиш тия основи, след което, нали, тогава може да играеш, така да играеш спаринг. Вече тук е така комерциализацията на спорта, модерната част на спорта. Нали, по-големите хора знаят, така като отидеш, нали, по-олдскул вече залите, бокс, нали, джудо. Ти отиваш и първо какво? Никой няма да ти каже, айде играй спаринг. Нали, ще те пуснат на чувала ляв, прав, десен прав да учиш една тренировка, крошета, нали, апъркът, после ще почнат да те учат предвижване. Нали, има много работа преди ти вече да се качиш на ринга, да сложиш ръкавиците и да играеш спаринг. Това е. Същото, нали, да кажем, отиваш на тренировка по джудо, ти какво очакваш сега, ще фърлям тук, нали, ще стане бати машината. Ти обаче, за да почнеш да тренираш, ти трябва да се научиш да падаш. Да. Едно падане неправилно, ще се подпреш, ще си щупиш ръката. Нали, ще паднеш на врат, да не коментираме каква контузия може да стане. Да. И ти първо трябва да се научиш, нали, да падаш, след което лека по лека, нали, това е много работа. И пак казвам, ти ако работиш правилно, умно, ти съвсем спокойно може да тренираш безопасно, без да има някакъв травматизъм. Аз започнах да тренирам ММА, така случайно един приятел, нали, искаше да отидем в залата, да пробваме, да видим какво е. Аз му казах, познавам треньора, ще говоря с него, ще отида с тебе. Нали, случайно видях треньора, говорих с него, отидох. Преди това бях играл джудо и самбо и когато отидох на тренировка по ММА, това ми направи най-голямото впечатление, че всъщност ММА може да е много по-травматичен от джудото. Джудото, много хора си казват, тия тук с тия пижами, нали, какво се правят, че спорта не изглежда нещо, кой знае какво. Спорта всъщност е много тежък и е много травматичен. Всички тия хвърляния, падания, това амплитудни бая има. Много амплитудни хвърляния, падаш надолу с главата. Това е много рязко такова, всичко е много... Разбира се, който е тренирал, знае за какво става въпрос, който е гледал така, може да има някаква идея, но това е много тежък спорт, много травматичен. Аз си мислех, нали, че обратното. Джудото,
само бориме се нещо, хвърляме се, нали, ММА, там някакви битки. Мислех си, че е много, много, много по-опасен. Той може да бъде, но ако го тренираш правилно, ти имаш ударна техника, имаш игра от дистанция, имаш игра от клинч. Не е толкова лесно да хванеш някой и да го хвърлиш така амплитудно, когато няма, нали, дрех като в джудото. Няма ги ти амплитудни хвърляния толкова много. Има работа на земя, където там няма тая динамика. Да. Няма как, нали, да стане някаква толкова сериозна контузия. И най-често се свалят с сингъл лег, дъбъл лег, някакви неща, които най-вече не са... с техники от краката, без да има тая амплитуда. Тъй като просто е много трудно ти някой човек без да имаш хубав захват, нали, да направиш това амплитудно хвърляне, нали, от джудото. Пък и то правилата, като не го... Нали, събарянето е събаряне в ММА, независимо как го събориш. Като правилата не ти дават повече точки, затова ти нямаш мотивация да го направиш. Аз единствено съм виждал някакви състезатели да го правят. Някакви суплеси, амплитудни хвърляния, ако са били 10 години борци или джудисти преди това и просто го правят по инерция. Повечето са в единия крак, в двата крака, без нещо, кой знае какво амплитудно. Да, самия спорт, самата динамика на спорта е така по-различна. Също според мен ММА е и то е и доказано, е по-безопасен спорт от бокса, например. Много повече, да. От бокса. И много хора, нали, ще си кажат, да бе, ма то с тия малки ръкавици. Да, лактите, нали, коленете. Хората, които не са се борили, смятат, че това нещо, ти да удреш някой на земята, изглежда много брутално. Да. До някъде има така, някакви случаи, може да е много брутално. Но когато ти започнеш да получаваш удари, човека е по-добър в ударната техника, ти можеш да скъсиш дистанцията и да работиш от клинч. Нали, можеш да работиш да го събориш. Когато, да кажем, човекът те е съборил, ти имаш такива приеми, че можеш да скъсиш тая дистанция и да не получаваш. Можеш да го прегърнеш и не можеш да получаваш такива тежки удари. Да. Другото, което вече прави най-голямата разлика, да кажем, ти ако получиш тежък удар, ще отидеш или в клинч, или ще свалиш играта на земя. Не получаваш тежки удари. Другото, което прави според мен най-голямата разлика, когато ти получиш тежък удар в ММА, кажем, изпадаш в ситуация на нокдаун, там няма отброяване, противника ще те нападне. Най-често спират ти матч. Ти можеш да се защитиш. Защитиш ли се глуха защита, съдията ще прекрати срещата. И ти реално получаваш един нокдаун и битката спира. Докато в една боксова среща, нали, всички сме гледали, единствената основна цел, нали, е главата. Да, тялото на основната цел на боксера е главата. Ти получаваш много удари в главата. Когато ти паднеш в един нокдаун, ти имаш време да се съвземеш малко. Се съвземеш, ти ставаш горе пак, но ти вече си получил едно сътресение. Нали, нокдаун обикновено повечето пъти ти ще получиш сътресение. Ти ставаш, може да получиш второ сътресение. И просто самата статистика е доказала, тъй като има много повече смъртни случаи, всяка година има много смъртни случаи в бокса, докато в ММА не е така. И за това според мен бокса е много сериозен спорт. Много сериозно трябва да подхождат самите състезатели, които излизат да се бият, самите треньори, нали, трябва да подхождат сериозно, трябва да ги гледат състезателите в какво състояние са. Просто опасността там е много по-голяма. В ММА много лесно може да се прекрати един матч, дали могат да те заключат, могат, нали, съдията да се намеси да прекрати срещата. И така показателно според мен е много от тия бойци, които, така да кажа, най-коравите бойци в ММА. Мога да дам един нагледен пример, например с Джуниор Дос Сантос, който така по-старите фенове на ММА могат да го знаят.
Той беше един от най-страховитите бойци в UFC, нокаутираше безкомпромисно своите опоненти и в един момент той направи така тежки срещи срещу Кен Веласкес, нали, в които понесе много удари. И този човек след тия удари той не беше същия. Нали, просто не беше вече същия един, да кажем, Тони Фъргюсън след битката му срещу Гейджи. Той понесе, нали, много щети, нали, много удари понесе тежки. Той не беше същия. Нали, още така много бойци, един от така обещаващ талант беше Кевин Ли. Кевин Ли, той понесе така някакви нокаути. Той също не беше същия след това. Нали, такива бойци могат да... Нали, много примери има. И просто ударите в главата, нали, са много опасно нещо. Така че според мен бокса е най-опасният боен спорт. Да. ММА, особено тук говорим, нали, за състезателно ниво. Вече дори бокс, ако го тренираш любителски и знаеш как да го тренираш, имаш добър треньор, също според мен може да бъде... Разбира се, има как. Тъй като ти ако тренираш ММА, бокса е също част от... Както, нали, трябва да тренираш бразилско джуджицу, нали, борба. Нали, просто ММА е съвкупност от различни бойни спортове, но за да имаш така дълготрайна кариера в тия ударни спортове, трябва да ги тренираш умно. Нали, затова пак се повтарям, трябва да имаш добър треньор, който да гледа какво правиш. Да. Много често, много така млади надъхани момчета почват да се бият. Да. Нали, корави момчета, надъхани, обаче след време започва, нали, да има някакви последици и това не е хубаво и може да се избегне. И показателно е, че не е нужно постоянно да се биеш, нали, да се млатите, да се пребивате, че за да си добър и най-вече да си, нали, както се казва, да си корав боец и да държиш, нали, на бой. Не е нужно да се биеш така, че да го изградиш това нещо като качество. Има си начини, разбира се, професионалистите играят тежки спаринги, нали, но това са професионални състезатели и това е контролирана среда. Хората знаят какво правят и не трябва хората гледат, примерно сега някой професионалист там сложили и те буквално сигурно имат спаринги, нали, които са близки до реалната среща. Да. Но това са професионални състезатели, нали, с сериозен стаж, с сериозни треньори, и има там екипи, които са... Не може ти сега събрал си се тук с някои приятели и ще тренираш, нали, по този начин. Гледал си клипа и си кажеш, да, и ние е така. Да, нали, казваш, ето виждаш, и тия много здраво се бият, аз имам състезание, сега ще правя като тях. Да. Затова е хубаво, ако да имаш един добър треньор, той ще ти каже колко е необходимо да играеш, колко здраво е необходимо. С кой. Да. Няма как, ако някой нали, иска да стане състезател, няма как да няма, нали, такива здрави спаринги. Нали, не можеш да правиш бой с сянка и да искаш да отидеш да играеш. Да. Но затова е треньора да каже, нали, с кой ще играеш, нали, кога ще се правят спаринги, с каква екипировка ще се правят спарингите. Нали, сега мога да дам така един пример. Като млад състезател отивам така в една зала, директно питат, тренирал си, сега тук взимай тия ръкавици, нямаш назъбник, нямаш такова, директно играй. Би се. И едно млатене там, момчета се контузват, нокаути на тренировка. Да. То нокаути, нали, момче, което той начинаещ идва, пускат го с едно момче, което много сериозен нокаутьор, терминатор. Момчето пак леко му играе, направи един спининг бек кик в главата, нокаут. След което, нали, отидох да тренирам така при един от най-добрите, нали,
треньори в България, нали, Николай Добруджански. Случайно бях, нали, във Варна, отидох при една тренировка при него. Това е далеч преди да почна да тренирам ММА. Случайно отидох и видях той какво им каза. Някакви момчета без екипировка, без назъбник. Той каза, без назъбник няма да играеш. Нали, тогава ми направи впечатление на човека как обръща сериозно внимание нали, на тия неща. Нали, и след което така пак с приятели не съм тренирал и така, нали, пак не биете се едно от друго. Вече, нали, когато отидох да тренирам така при Емил Казаков в Питбулс, ми направи впечатление, нали, той им казва, нали, той им се караше на момчетата, така викаше, някой сериозно им се караше, нали, че не играят контролирано, нали, някой по-добър, ако се опита да бие някой по-слаб, нали, той, нали, като треньор, нали, естествено намесва се, казва как трябва да се случват нещата. Нали, това е нещо безумно така да видиш някой по-слаб, нали, да играе с някой по-добър и по-добрия да го бие. Нали. Да. Това не би трябвало, ако ти тренираш някой по-добър, естествено той може да те не играва, нали, може леко така да те чукне, но ако те пребива, значи нещо не е наред. Нали. Да. Тъй като това не е добре за теб, не е добре и за него. Сега, едно е да има някакъв по-твърда игра, нали? Едно да има твърда игра, друго е да е разграничено, някой да те пребие. Тъй като ти ако си по-добър, трябва да си наясно. Ти нямаш сметка, сега някой по-слаб, ти няма да вземеш абсолютно нищо. Не се изграждаш като го правиш това. Да. По-добре е да му дадеш някакви шансове, да го оставиш да те атакува, да се опиташ да го надиграеш някаква контратака, да опиташ нещо технично да направиш. Интересното е, че аз като бях за пръв път във Варна при Добруджански, там за пръв път ми се случи така някой да играе срещу мене. Състезатели бяха, ама много, много добри състезатели. Играе срещу мене бързо, точно, в смисъл буквално се едно гледаш в среща, като на матч играе, обаче без почти никаква сила. Постоянно, бързо, ъгли, движение, всичко. Аз примерно до тогава не бях виждал някой да може да играе бързо, хем да фърля ударите рязко, хем да е леко. За мен ако е нещо бързо, ще е силно, нали? Аз като нямах много опит. За мен ако видя нещо, нали, ако или играеш леко, бавно, или ако е бързо, ще е силно. И аз викам, добре, бе, този човек еди колко си пъти републикански, европейски, играе срещу мене, той извлича нещо, защото за очите си прави спаринг, не ме пребива мене, защото аз до тогава бях свикнал, нали, идва някой по-добър, пребивате и свикам, добре, това е, нали, това си е... Да, аз така си мислих. И после гледам една зала, където има професионални състезатели, 10 годишни момичета и всичко по средата и гледам как всички се въртат и играят спаринг и си викам, добре, как става това нещо? И просто обикаля треньора и казва, ти играеш с него, ти с него нарежда цялата зала 30 човека. И си викам, има как да стане явно, просто това според мен е много сложно нещо и затова според мен треньорите, които наистина си вършат работата и си обичат, това е много рядко срещано нещо, защото да го правиш, аз това не мога да си го представя да го правя. Това е толкова много контрол да гледаш, да ти пука за всички, пък да знаеш какво трябва да направиш, пък и да го направиш като има 20 човека. Особено като е ММА или някакъв спорт с удари, това вече е страшно трудно нещо. И трябва да се оценява, защото наистина го няма, не е така навсякъде да го виждаш. Даже според мен малцинството са така. Да, за това е важно, нали, в каква зала си отишъл да тренираш. Вижда се дали треньора му се занимава. Да. Дали ще каже някой да направи загрявка, той ще покаже две техники, ще си седне си говори с някой. Да. Да не знае имената на повечето от трениращите. Накрая да играйте там нещо. Вижда се
нали, ако един треньор познава хората, които тренират при него, дали ще е някой състезател, дали ще е някой любител, тъй като просто тук, нали, това говорихме, всички тренират на куп и един състезател може да извлече ползи, дори ако тренира с един любител. Нали. Има начини, добрият треньор, който си познава хората, ще знае, нали, кой какво може, кой какво не може, нали, може да постави нещата така, че, нали, да кажем, състезателя може да работи върху своята защита, нали, може да работи върху играта за очите, тайминга, нали, контрола. Да. Нали, има много начини, но това за да се случва, нали, трябва всичко треньора да познава хората, да знаят как се работи. Иначе просто не се получават нещата. Иначе малко хаос. Сега се сещам, май точно пак във Варна беше, ако не се лъжа, точно Добруджански беше на един момент състезател с, айде не тотално начинаещ човек, но много близко до абсолютно начинаещ. И му каза нещо от сорта на ще играеш само ляв-прав или само, най-вероятно е било само това. Само ляв-прав, само леко. И отива си точно на всеки един такъв случай, където беше някой много по-добър срещу много по-слаб. Първо, че изобщо се случва това, нали? Аз не мислих, че е възможно някой много добър да играе с много слаб и всъщност да се получава нещо. Второ, че така му даваше условие, то човек всъщност ще си поиграе. Нали, аз ако трябва да играя с 8 годишно дете, обаче мога да правя само едно нещо и на мен ще ми е интересно. Нали, ще опиташ да... Ами, така е то. Тъй като в България няма чак такива, нали, зали с много професионални бойци, подготовката на всички от професионалните ММА бойци е трудно. Обикалят, гледам, събират се, сложна им е подготовката. Да. Дори при нас ние така участвахме с наш боец в Real Pain, правиха един турнир и момчето, за да го готвиме, ние нямаме такива много партньори, трябваше аз да участвам. Аз бях с късен менискус. Да. Пак това играе. ли? Да, нали, Да. Мартин Йорданов. Аз му помагах. Има още едно момче, така, който той най-състезателно не се е състезавал, но има много високо ниво, нали, в кикбокс, в граплинг. Обаче момчето работи, идва да тренира когато може. Така някой друг спаринг са правили, някоя друга тренировка с Марто. За 3 месеца подготовка, които така направихме. И общо взето ние трябваше да работим предимно с момчета, които тук е. Който нещо играл малко бокс, който нещо може, който знаеме някой ден, някой ще дойде. намериш. Да. И все пак, нали, работиме така, че да му сгубим подготовката. Нали. Правихме така специфични, така да кажа, ситуационни тренировки. Нали. Все пак и показателно, че много хора не вярват, нали, че Мартин тренираше тогава буквално. Аз още не го вярвам. Да, буквално когато бяхме в Пловдив, където беше самата гала вечер, нали, аз му казах, така и така, ти знаеш, че ще стана 2 години, както тренираш. Да. И буквално, изобщо, буквално 2 години. И така да играе с професионални... Нали, и нека да кажеш 10 години борба бойци, и после ММА. Не, той нищо не беше тренирал сега. Просто правил е кондиционни тренировки, нали, много голям атлет, но общо взето аз спомням с първата тренировка, като дойде, той нищо не можеше, дойде с едно момче, който малко самбо беше тренирал, така беше фен. Той беше по-добър от него. Да. Но Марто така атлетичен, надъхан остана да тренира и за 2 години, въпреки че ние пак казвам, не сме, нали, така тренирали се насочено ММА подготовка, той е показателно, нали, че който има желание може да се справи. Дори пак казвам, без да правим целенасочени тренировки, без да имаме, нали, нужното ниво така от спаринг партньори, нали, пак има си начин да се работи правилно
Нали, дори с хора, които са си любители, които нямат така комплексни ММА умения, пак има си начин, нали, човек да се учи и да се развива. Защото изключително бързо ги хвана, нали, всичките неща. Нали, талант и най-вече той физически е просто много голям атлет. Много, така и като поведение, като менталитет, нали, има това, нали, което... През цялото време се внимаваше, каквото кажеш, седи, слуша. Той излиза да играе срещу момчета, които са играли професионални срещи, нали, имат добро ниво, нали. Той игра с Веселин Пейчев и с Мирослав Милков, което ето сега продължава да играе. Мирослав Милков ще играе на предстоящия Макс Файт и, нали, показва, че е сериозен състезател. Сега победи последния матч. Така доминантна победа, бърза. Така че Марто показва, нали, че не е бил някакви такива момчета, които не знаят, нали, просто са много слаби и той, нали, случайно ги е надвил. Много хора не вярват, нали, че е тренирал 2 години, така, но много хора, нали, подценяват, нали, как трябва да се тренира. Защото един Майк Тайсън 5 години е тренирал и вече е станал световен шампион. Нали, има други хора, които за около 5 години, и Джон Данахър, един от най-големите треньори в света, е казал, че ти 5 години си напълно достатъчни, нали, да стигнеш. Сега не казвам да станеш световен шампион, но да стигнеш, нали, някакво такова ниво. Това вече зависи, нали, кой как тренира. Нали, това говорим за хора, които, нали, са били изцяло отдадени на спорта. Но според мен, ако тренираш 5 години, нали, си ти напълно достатъчно ти да стигнеш едно прилично, нали, много, много добро ниво. Нали, той май го казваше като топ 10 в света, което което си е страшно високо според ниво. мен, нали, ако тренираш правилно, имаш желание да учиш, имаш, нали, естествено някакъв потенциал, нали, съвсем спокойно може да стигнеш едно много добро ниво. И е показател за 2 години, нали, ти може да стигнеш много добро ниво. Ето сега един от най-добрите състезатели на клуба, нали, Алекс Танков. Алекс също нямаше нищо... Алекс нищо не беше тренирал. Кикбокс малко, но граплинг не беше тренирал. Абсолютно никакъв майче нямаше сега, граплинг. Няма още 2 години, нали, в спорта. Той, нали, промотира го на Синклан, тъй като започна да печели, за около 1 година започна да печели състезанията. И тук и в чужбина. След което, също. Ето сега на Интермедиат и в Барселона спечели последното състезание, нали, много убедително, без конкуренция. И, нали, ето една съвсем прилично ниво за няма 2 години, няма 2 години, но това е показател, нали, че работиме правилно, нали, естествено труда е техен, нали, но работиме правилно, нали, като тандем и това е един показател. Вече, ако някой тренира много години и няма тия резултати, според мен просто трябва да си промени начина на работа. Тъй като, нали, просто тия момчета го доказват, нали, че стават нещата. Ако нещо не става, и аз съм имал такива моменти, всеки е имал, виждаш нещо на ти работи, просто трябва да си промениш изцяло начина, нали, на работа, тъй като и аз съм тренирал и без треньор, нали, и някакви тъпоти съм правил. И това е лошо, нали, видял съм, че съм си загубил времето, нали. Или виждам, това нещо не работи, както го правя. Нали, по-добре смени, пробвай нещо друго, нали, виж как се получи, но затова най-добре е да имаш някой ментор, да видиш един човек, който вече е минал по този път. Това ще ти спести много, много време. Ето, да кажем, в граплинга ме въведе на мен Кристиан Попов. Аз видях от него как се случват нещата. И много, много, много лесно започнах да прогресирам. После в ММА така, нали, професионално ме въведе Емил Казаков. Нали, той ми показа как се случват нещата на професионално ниво. Нали, как трябва да подходиш, как трябва да сваляш килограми, нали, как трябва да, нали, един вид да тренираш и по този начин ти много по-бързо, като има кой да ти покаже как се случват нещата, мога
нали, да имаш резултат. Като е минало вече по този път. Защото хората са минали по този път. Ето, аз мога да кажа в началото така, много кратко време, нали, аз започнах да тренирам с Кристиан. И това ми е интересно тук да го кажа като сравнение, нали, с момчета, които тренират към ден днешен. Аз започнах да тренирам с него средата на септември. Средата на септември, декември месец вече направих състезание по граплинг и играх на напреднали. Аз сега имам... На напреднали първо състезание? Да, първо състезание на напреднали на 2 категории. Така, аз имам, нали, основен спорт, джудо и самбо. Да. Но това забелязвам, много момчета сега идват с основен спорт и аз сега не мога да кажа, че съм бил някакъв добър джудист самбист. Имам някакви медали, имам някакви постижения, нали. Можех така да се боря, нали, но нямам сега, не съм републикански шампион, нали, не съм започнал от дете да се занимавам с това. Имам някакво така ниво така, но не е нещо, нали, да кажа, че съм национален състезател. И първо състезание играя на напреднали. И какво ми направи впечатление, да кажем, и преди като съм така забелязал и съотборници, нали, говоря преди да започна да тренирам с Крис, много хора идва състезание, усещаш, той вика, ще игра с той от ССК, нали, тия как тренират, тия колко са нацепени, тия тренират дворазово, нали, тия са така, нали. Имаше момчета сега, нали, които не коментират, уверени са, но генерално казвам, около мен е така много момчета, усещаш, че не са уверени. Те като не са уверени, не ти вдъхват увереност. Да. И да кажем, забелязвам, нали, Крис, той идва състезанието, той е все едно, нали, нищо, нали, нито специална подготовка, нали, както си тренираме всеки, нито нищо. И наближава състезанието, става въпрос, нещо. Питам го, аз, нали, гледам, така проучвам с кой ще игра, нали, така да съм готов. И той така казва, той е от тук, той ще го биеш, он ще го биеш, нали, аз така ми прави впечатление, нали, просто това ниво на увереност, нали, което спрямо всички останали. Спрямо което има. Сега това не става въпрос за някаква арогантна, нали, самоувереност, така, нали, да кажеш някакво самочувствие. Просто това е ниво на увереност. Нали. И тогава ми направи за първи път впечатление така, нали, някой човек, който, нали, е много уверен в уменията си. Нали, видях, че е уверен, нали, в мене. И реално аз като излязах вече на състезанието, аз бях много уверен. Нали, отпуснат, такъв, говоря си, нали, по време на игра, нали, и много лесно ми се получаваха нещата. Нали, много лесно победих. Нали. И станах още, нали, на първото състезание, нали, спечелих на напреднали. Нали, да, нали, победих хора, които са били състезатели в България, които си имат успехи. Нали. Много хора, нали, тогава ги изненадах. Нали. Но това ми направи най-голямото впечатление в собствената си игра. Просто преди това съм играл също с момчета. В залата сме били, нали, равностойни, но не съм бил така уверен. И, нали, това ми направи впечатление, това ниво на увереност, нали, което придобих, че направи тази разлика. Аз пак, ясно, че технически пак, нали, научил съм, показваме някакви неща. Напреднал съм, но просто тая голяма част, която е чисто ментална, просто колко много ми промени играта. Тъй като един човек, ако ти не си уверен, ти няма как да кажем, когато има един момент, в който ти, да кажем, можеш да атакуваш, нали, да направиш нещо, и ти не си уверен, ти няма да го направиш. Ти си кажеш... Беса ще стане ли, няма ли да стане? Да, ти винаги имаш едно съмнение, едно двоумение. Знаеш, ако го направя, той ще ме контрира, нали, това няма да стане. Също нещо е, нали, в живота. Ти, ако не си самоуверен, ти няма да рискуваш, няма да действаш. И няма как да се развиваш, няма как да побеждаваш. И тук не действаш, няма как да ти се получи после. Дали на татамито или в живота ти няма да действаш. И това нещо е много важно да изградиш в тренировъчния си процес. Затова е важно, нали, какви хора са около тебе. Нали, както в спорта, така и според мен и в живота. Ти, ако си обграден от неуспешни хора, които са неуверени, нали, ще е много трудно, много ще е трудно, да кажа невъзможно, ти да си успешен и да си уверен.
И да продължаваш и да да си продължаваш. сред тях. Просто е много трудно. Нали, затова е тая част на, въпреки че и ММА, нали, е индивидуален спорт, граплинг е индивидуален спорт, ти няма как да си успешен, нали, ако не си обграден от добър отбор, нали, с добър треньор. Нали, просто няма да се случи. Защото ти нямаш и добри партньори. Ти как ще знаеш за себе си, че си добър, ако ти не си тренирал с добри хора? Да. Нали, няма как да стане. И да имаш много добър треньор, ако не си играл с други хора, да си тренирал с добри хора. Да, няма добър състезател в световен план, нали, който да няма добър треньор. Да. Един, ето, Гордан Райан, дори сега един Мерегали, който в момента, нали, Той не беше ли пак от техните? В момента, да, Мерегали беше най-добрия състезател с ги и отиде, нали, да тренира с Джон Данахър, с Гордан Райан, нали, за да стане най-добрия състезател и в ноги. И без, да. Но ето, един човек на толкова високо ниво, щом той си казва, трябва някой, нали, да ми помага, нали, трябва някой да му учи, трябва да се развивам, нали. Значи, това за всеки един човек, нали, важи като правило в спорта и в живота. И затова аз казвам, че ти дори тренираш за кеф. Ти тренирай за кеф, но тренирай Да. Особено е изключително за мен неприемливо да кажеш, ние тренираме любителски. И ние тренираме, и моя клуб, нали, хората тренират любителски. Сега няма някой, който да му плащат, за да тренира. Да. Няма такъв. Това е другото. Всеки има работа. Това са любителски тренировки. Да. Обаче опитваме се да задобряваме, опитваме се да печелим. Сега, нали, естествено не на всяка цена. Но това е абсолютно нормално нещо. Това е правило в живота. Да. Ти искаш да тренираш, искаш да си успешен, нали? Искаш да правиш нещо в живота, искаш да си успешен. Но това, ако фанеш дечицата тук 5-6-7 години, те си го правят, нали, за тях не е странно нещо. Всеки един човек изначално си иска да си печели, да се развива. Според мен е лош показател за твоя клуб и за твоя треньор, нали, ако ти каже, примерно, нали, загубихме, ма ти не тренираш, нали, състезателно, нали, затова, нали, горе главата, нали, сега тук, нали, ясно, ти ако си загубил, просто си направил някакви грешки, опонентът е бил по-добър, надиграл, няма нищо срамно в това. Не мога да кажеш, ние не тренираме състезателно. Щом си на състезания, не говорим. Да. Сега, ако не ходиш на състезания, нали, тогава няма значение. Окей, нали. Нали, окей, но да отидеш на състезание, да кажеш, аз съм на състезание, ама не тренирам състезателно. Нали си тук? Нали си тук? Сега, за какво си дошъл? Да. Сега като излезеш, ти ще се опиташ да победиш, нали? Значи, и според мен това е вече въпрос на залата, така има, както се казва, червени флагове. Нали, че нещо не е окей, нали. Както според мен, нали, не е окей, ако не ти дават да участваш на дадени състезания или спират те нещо да правиш, спират те да ходиш в други зали, нали, това също не е окей, нали. Ако ти искаш да се развиваш, според мен трябва да играеш, нали, навсякъде, нали, стига да имаш възможност и по възможност е хубаво, нали, да сравняваш собственото си ниво. Повече конкуренция, да. Дали ще направите обща тренировка с някой друг клуб, нали, да кажем, ще отидеш някъде другаде, нали. Това е нещо съвсем нормално, за да отидеш да видиш просто как тренират, стават ли ти нещата, които тренираш, различни партньори. Да, защото са едни и същи хора всеки ден, ако... Да. Не е хубаво. Не е хубаво да обикаляш, тъй като има и такива хора обикалят, днеска ще тренирам в тази зала, утре ще тренирам в тази зала. Всеки ден от седмицата е различна зала. Другата седмица или този месец ще тренирам тук, другия месец ще тренирам там. Така няма да се научиш. Нали? Ти няма как да учиш, да кажем, някакъв учебен предмет и днеска ще четеш този урок, утре ще четеш от другото, други ден ще четеш от третото. После от края на книгата, да, после... Нали, има си последователност. Всяка една зала, нали, си има някаква методика.
имаш си зала, нали, стой си, тренирай си там, нали, гледай какво показва треньора, внимавай. И вече в един даден момент, когато, ако искаш да се състезаваш особено, е хубаво, нали, да отидеш някъде, да потренираш, да направиш една тренировка, говоря, нали, някой open mat, нали, както е в джуджитсу, отворените тренировки, да идеш да видиш. Да ги видиш другите как се работят ли ти нещата. Разбира се, тъй като ако е една затворена среда, значи има нещо нередно. Най-простият пример е примерно при нас, дето сега започнахме да правим open mat. Точно 2 или 3 пъти направихме. И много интересно става, защото ние повечето борби като правиме, всички започват от стойка. И като се случи, нали, хора, които не ходят на жилжицу, примерно паралелно с това, случва се, почва рунда, човека сяда на земята и първите 3-4 секунди ММА-еца седи отгоре и си вика, чакай малко са. Какво нещо беше това, нали, защото свикнал си човек да го събориш, да му минаваш гарда, тези неща се случват, ама да ти се случи това, нали, освен ако не тренира човека граплинг жилжицу, в началото е много странно и човек е отвикнал да го накараш да свикне просто с различен стил на игра, е много, много важно според мен, особено ако решава да игра и на граплинг и на ММА, да видиш различни хора, различни стилове, особено ако има такива разлики както при нас. Да, важно е да виждаш различни стилове, тъй като познават се тренировъчните партньори, всеки прави, така да кажем, едно и също. Да видиш някаква различен подход към играта. Това е много важно, тъй като в всеки един, нали, по-сериозен спорт има контролни спаринги, контролни преборвания, нали, тренират клубовете помежду си. Това е нещо ползотворно и позитивно, тъй като по този начин има развитие. Това е пътя според мен към подобряването. Естествено, това са все пак едни учебни схватки, нали? Хората не трябва да приемат като състезание да го мислиш. Да, това е много важно нещо. Хората не трябва да приемат, че в залата, нали, ти си отишъл в залата да печелиш. Да. В залата трябва да се учиш.